Бисмилlah, вассаляту вассалям, аля Расулилlah. Ассаляму алейкум, рахметуллахи баракату. След 2 години ние сме пак в Белица. Това е бабушка, за която ви разказахме. Тя живееше в един изоставен хотел. Минахме през тези 2 години. Обявихме каузата веднага след като се бяхме запознали с нея, събраха си средствата, направихме контейнера дом, докарахме го. От тогава започнаха проблемите. С намиране на място, къде да бъде настанен контейнера, къде тя ще се чувства добре и ще могат да живеят спокойно. И почнаха проблемите. С ток, вода, настаняване на контейнера. Тук малко повече ще ви разкаже Джемиле Муса и самата бабушка през какво се е минало през тези 2 години, докато стигнем вече сега, тя да бъде настанена тук с нейната дъщеря и да имат къде да живеят, а не в изоставения хотел. Давам сега думата на Джемиле Муса малко повече да разкаже и доктор Ибрахим ще ви разкажат какво се е случило през тези 2 години. Джемиле, какво се случи през това време, за което ние се борихме да осигурим място за живеене на бабушка? Да. Значи първо проблема, който имахме и беше един от най-големите проблеми, беше, че не можехме да намерим подходящо място. Първоначалното място не беше подходящо за тях, понеже имаше опасност от свлачище. Ние го докарахме, тогава бяхме пак всички. Нямаше как да прекараме ток там, нямаше как да прекараме вода. То беше осигурено от общината. Да, направихме повторна молба към общината да намерят второ място, на което да поставиме фургона, и така се случи, защото трябваше фургона да се намира в по-населено място. Предишното място беше отдалечено от града. Жената е възрастна, с момичето няма как да живеят отдалечени някъде. И избрахме това мястото, което е в центъра и е подходящо, близко е до хората, и дори да стане нещо, всеки ще се претече на помощ, което безопасността е най-важна за нас. Другите трудности, които видяхме, това беше с пускането на вода и ток. Да, това става най-трудно, всеки знае. Когато трябва да се прекара ток или вода към една сграда, отнема време, то доста време. А другото, което е също от работна ръка, защото това няма как да се случи ръчно, понеже ние трябваше да почистим мястото тук. Сега изглежда много добре, обаче имаше много багаж, който трябва да се премести с камиони, да се копае с багери, за да може да се изкара пръста, която не е нужна, да се подравни, за да може фургона да стои правилно. Работили сме и в снега, защото трябваше по-рано да го подготвим, обаче така се стекоха нещата, за съжаление. И изкараме цели 2 години, докато го свършим това нещо. И тук трябва да отбележа, че имахме и голям отпор от страна на институции, ако мога така да се изразя, относно водата и тока. Впоследствие имаше хора, които не разрешаваха за тока, може би за водата, доколкото си спомням. Имаше обаждания. Имаше, но все пак да благодарим на господин Ревански, който се притече на помощ и разрешиха проблема и малко по-късно дори да е. Дори след 2 години. Да, но все пак се оформиха се нещата така, както ние искахме да е. Жената е на топличко, вътре има климатик, има още неща, които трябва да се обзавеждат по фургона, които са важни за нея. И така, накратко, това, което сме направили, всичко е ново, което е взето. И най-вече тя да бъде доволна. Бабушко, доволна ли си? Скоро ние решихме, докато бяхме, допреди малко говорихме, че тук ще бъде изграден още една предверна част, която ще може там да се готви, евентуално да има хладилника, там ще бъде печката, ще бъде там. Искам да кажа, да помоля вашите дарители да ни извинят, но винаги да проявяват търпение, особено към такива случаи с фургони, защото наистина е трудно да намерите място, да го подготвите, да бъде добро за живеене, да бъде безопасно за живеене. И това винаги отнема време. Колкото дори институциите да помагат в това отношение, е нужно време. С това да проявяват повече търпение. Нещата се случват и стават много хубави, обаче трябва време за това нещо. Ти нещо от нас искаш ли? Няма да кажа всичко. Харесва ли ти? Това да направите. Спокойна ли си вече? Спокои се веки бакра, се е тук кръщи.
Защо? Какво преживя през тези 2 години, докато чакаше? Аз ще знам. Аз ще знам какво не живяла. Аллах да е доволен от всички вас, че пак, въпреки всичко, алхамдулилlah раббил алемин, ние се справихме и с това предизвикателство. Алхамдулилlah. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.